Здравейте, колеги. Искам да направя едно предложение с това, което чух от Тома Велев преди малко. Тъй като в момента, в който бъде изготвен проект за доклад за промяна на правилника, той ще бъде консултиран с гражданите в рамките на един месец, публикуван на сайта на общината. И тогава те ще могат да направят техните предложения. За да може да бъде изчерпано цялото това нещо в предварителната фаза, по време на обсъждането на промените, аз предлагам просто заседанията на комисията да са отворени за представители на гражданите и на граждански организации, така че те да могат да си ги преждевременно предоставят тези предложения. Както знаем, всички други комисии на Общинския съвет са публични и отворени за гражданите, така или иначе.